sve su žene sve zrele masline ostavljene carice bez sve su žele sve Кемал и песента Цар Любов единствено и само по Радио Екстрим в предаването Хит Атака. Добър вечер на всички, които сега включват радиоприемниците си. Вие сте с предаването Хит Атака и Христо Райков и вашите музикални картички в нашия радио ефир. Нека да чуем какво се случва с поздравите до момента. Баровците Милен и Боби от Бела Вода поздравят съпругите Русица и Татяна, както и всички баровци от Бела Вода. Специално за всички в Невербан, в Невен бар Охрид от квартал Тева. Игор поздравя прекрасните си деца Соня и Марти, като им казва, че много ги обича, специално от татко Игор. Отвън е много студено и ви предлагам, скъпи слушатели, да се раздвижим с тази песен, та да ни стане топло. Разбира се, ако при вас няма печка, ви препоръчвам тази песен да се раздвижите, да си потанцувате и да се сгреете. Абе едно хоро си дружите направо на тази сръбска песен. Наташа Джорджевич и песента За тебе пита майка. Я слушайте сега за какво става. Топло ли ви вече? Ако имате ракия наблизо или вино, вадете го. Атка Перик. Живи среща, живи среща. Кажи им, Наташа, кажи им. Šta da kažem njima, ja neću da te kunem, neću, ne mogu, al znaj da Boga ima. Сега ще чуем Бобан Здравкович и песента Лепа жена, специално за симпатичните Мариела и Галя от квартал Исток. Те са поздравени от Войчака с Патлака. Компанията около камината в къщата на Филип в село Рударци поздравява Стела и на Карина и Моника. А сега песента Лепа жена се задава с бясна скорост, по-бързо и от светкавица. Када видиш лепа жено. Ще денс има ли тази вечер? Ще денс има ли ви питам аз? На 90,3! Предаването Хит Атака! У животу што пролази, свако среќу проналази, а ја можда нисте знали, имам један проблем, али у животу што пролази, свако среќу проналази, а ја можда нисте знали, имам један проблем, али када видим.